Сега отиваме към Варна, където хората станаха свидетели на едно необичайно явление. След удръпване на морската вода, популярният за варненци рибарски плаж в централната част на крайбрежната алея, който е изчезнал преди повече от 15 години, се появи отново. На какво се дължи това и става ли въпрос наистина за природен феномен, ще разберем сега от Емил Дамянов, който е с директора на Института по океанология. Емо, здравей! Здравейте! Наистина въпросният участък от плажа години наред беше част буквално от морското дъно. Сега обаче с изненада хората установиха, че водата се отдръпнала. Някои от варненците дори се възползваха от това, че се образувала плажната ивица. На какво обаче се дължи всичко това и говорим ли наистина за природен феномен? При нас е доцент Николай Вълчев, директора на Института по океанология. Здравейте! Здравейте! Да, това е природно явление, което обаче не е необичайно. Това явление се случва, когато има силен вятър, т.е. визуално това е оттегляне на морето, което се свързва с понижаване на морското ниво, както в случаите с повишаване на нивото в резултат на морски бури, така и в този случай основният двигател е вятъра. В случая това е вятър, който духа от запад или северозапад, в резултат на което водата се нагнетява, водата се измества към вътрешността на морето и съответно се оголват така пясъчната ивица или брега, който се е намирал до това време под морското ниво. Визуално се увеличава площа на плажа, но тук ефектът е краткотраен, т.е. нямаме дълговременно възстановяване на плажната ивица, така че не можем да се надяваме всички варненци, че този плаж, който може би от около 2007-2010 година, вече почти не съществува, да бъде възстановен в резултат на това явление. А има ли някаква закономерност или цикличност, при която това се случва през определен период от време? Това не е свързано с някаква цикличност, по-скоро се определя от посоката на вятъра. Когато духат продължително време силни западни или северозападни ветрове, както това се случи в последните дни във Варна, скорост на вятъра около и над 10 метра в секунда, водата се оттегля, като се оголват тези участъци от морското дъно. А освен на рибарския плаж във Варна, имало ли е други места, на които сте наблюдавали подобно явление? Да, обикновено това не е изолирано явление, то не се наблюдава само на определен плаж, наблюдава се общо взето на доста големи участъци по крайбрежието и ефектът е същият. Има ли някаква връзка с така нареченото новолуние? Появиха се и такива теории, че Луната влияе на това отдръпване на водата. Да, Луната влияе на приливно-отливните колебания, но в Черно море те са много малки, те са в рамките на около 10 сантиметра, така че това едва ли е повлияло. По-скоро тук основната движеща сила е вятъра, действието на вятъра. Казахте, за кратък период от време горе-долу колко продължава този ефект? Този ефект продължава, докато вятърът е достатъчно силен и постоянен. При неговото отслабване или прекъсване водата ще се върне. То ще се възстанови нормалното морско ниво и съответно тези площи, които са били осушени, ще бъдат залети. Отново. Благодаря ви. Чухте доцент Николай Вълчев и официалната версия около отдръпването на водата. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази